Здравейте, уважаеми зрители! Какво правим през свободното си време е особено важно за всеки от нас. Днес повече от всякога животът ни предлага различни забавления, защото дигиталните технологии напълно промениха нашия свят. Въпреки това, вкъщи най-предпочитаното си остава телевизията и една от причините за това е нейният цифров вариант. Аз съм Ася Гоневска, а вие сте с темата на Sprint Digital. Днешното ни предаване е посветено именно на цифровата телевизия. Останете с нас! От 20 години в блока зад мен живее семейство Генчеви. Както повечето си съседи, от години те гледат кабелна телевизия Плевен Sprint и се наслаждават на над 50 разнообразни телевизионни програми. Но един ден се случва нещо, което променя живота на семейство Генчеви завинаги. От колко време имате кабелна телевизия? Доста време. 10 или 15 години. И винаги съм бил доволен от качеството. Ама това живота върви напред, нещата се променят, желанията ни, пък и технологиите напреднаха много. Преди си викахме, добре си ни е телевизията кабелната, ама де да сме знаели, че има и по-добра от нея. Друго си е да гледаш картина с перфектно качество. Разликата е огромна. Как стана така, че решихте да преминете към Sprint Digital? Как? Те всичките ми приятели вече минаха на цифрова телевизия. Само и викат, Генчев, прекарай си цифрова, супер е. Перфектно качество. Ама така, само аз се оказа, че не съм знал за този лукс, дето го има. Не можеш да гледаш за природа, пейзажи, пък каквото и да е, картината да не е перфектна. А това го дава само цифровата телевизия. Започнахме да проучваме как стоят нещата с цифровата телевизия. От всекъде ни заливат реклами, не знаем какво да предприемем. Обаче ми се видяха, че цените на другите хем по-високи, хем поддръжката им по-скъпа и се отказахме. По това време знаехте ли вече за Sprint Digital? Не, за жалост не. Така се развива телевизионната драма на семейство Генчеви до преди седмица, когато на този адрес пристига екип на Плевен Sprint. Техниците са получили сигнал за повреда или лоша картина в един от апартаментите. Изчезна ми една от програмите. Ама некакъв мач даваха, Шампионска лига. Викам си, чай да се обада на момчетата, да дойдат да видят какво става. Дойдоха веднага хората. Оправиха там сплитерли, някаква техника се беше повредила. И тогава ги попитаха за цифровата телевизия. И от момчетата разбрах, че няма нужда да си прикарвам нова телевизия, че аз кабелната вече имам. Само трябвало към нея да се вземе едно устройство, което да се доплати еднократно. Имало повече програми и по-добро качество. Отивам в офиса на Плевен Sprint. Оказва се, че трябвало да доплатя само някакви си 80 лева. Платих ги. Викам си, чакам съм толкова, ще почакам още малко. А те хората за 24 часа дойдоха. Картината е перфектна. Да. Аз лично нямам никакви забележки. Като жива е. Аз нямам забележки. Даже и сега мислим да подарим на децата една, ако не са си прикарали вече. Така дългогодишната драма пред домашния телевизионен приемник на семейство Генчеви завършва щастливо. Но има още много семейства в Плевен и региона, които нямат този шанс. Не защото не могат да си го позволят, а защото не осъзнават, че решението на проблема е на една крачка от тях и се казва Sprint Digital. Затова не се притеснявайте да отстоявате правото си да гледате по-добра телевизия в един високотехнологичен свят, в който всеки се стреми да получи най-доброто. И Плевен Sprint ви дава тази възможност. Бъдете с нас и следващия път. Довиждане!